Кралицата приема себе си такава, каквато е, с всички свои достоинства и несъвършенства. Аз приемам себе си такава, каквато съм. Аз приемам правото си на удовлетворение на всички мои потребности. Кралицата уважава себе си. Тя уважава своето тяло, своето време, своите потребности и своите желания. И точно през това дълбоко уважение към себе си, кралицата знае, че тя е достойна да удовлетворява всички свои желания и потребности. Приемайки това и признавайки това, кралицата уважава и приема също това нещо и за всеки друг човек. Затова кралицата никого не унижава. Кралицата се отнася с достоинство към всеки